Здравейте пак на всички! Много интересни последни 24 часа на пазара на криптовалутите, много голям скок в цената и големия въпрос е дали обръщаме тренда, дали сме вече в бултренд или това е един гигантски бултрап, в който да се хванат новите инвеститори, новите трейдери, които нямат много опит, да се поиграем малко с техните емоции, за да може после, ако тръгне цената надолу, да се получи финалната капитулация, която да ги откаже. Има вероятности, има показатели, индикатори, които показват, че наистина може да сме минали дъното. Сега в това видео ще ги разгледаме набързо. Най-напред съм отворил криптофирен грид индекса, на който сме на 71, който е доста високо ниво на алчност И виждаме, че на графиката по-долу, която не е много дългосрочна, но е над една година, виждаме, че сме на нива, на които не сме били през... Последно сме били чак в февруари. Тоест .е. над година такава алчност на пазара, както сега не е имало, повечето хора наистина в момента чувстват фомо, чувстват, че трябва да купуват да не изпуснат новия тренд. Ако махнем пак емоциите, отваряме графиката и виждаме какво се случва. Отворил съм 20 уикли линията, която според мен е доста добър индикатор, дали сме в Бултренд или в тренд и се вижда, че тук. Е пробиваме, пробиваме заедно с нея и този диагонал. Сега ще видим на предния бер пазар. Виждате, че през цялото време, когато сме под тази линия, сме в бер, а когато сме над нея, сме в бул и тя е много добър, добро ниво на support и резистанс. Ето през цялото време, когато сме се вдигали нагоре, показвал съм я и друг път, тая линия е била идеалното място, ако доближим до нея да купуваме. И тук е първият момент, в който я пресичаме. Интересно е, че съвпада точно с преминаването на този диагонал. И момента в който сме сега, доста прилича на този според мен, а той вече е след дъното. Друго, което съвпада с този момент е и RSI на едноседмична графика. Виждате отдолу това ниво на support и resistance, което доста дългосрочно, още от тук, започва. И тук си мислех, че няма да го минем от първия път, но го минахме. И ето вече на колко сме на високо. Предният път, когато това е станало, е било след дъното. За мен от тук нататък в един момент ще има корекция. Няма как да няма, понеже сме доста наценени в момента. И големия въпрос е дали тази корекция ще пробие старото дъно, старите нива на саппорт, които са около 3000 и ще има цени още надолу, или те ще издържат и от там нататък вече може наистина, ако се вдигнем и се появи много такъв зелен волюм, както тук. Говоря за тази корекция, ако стане тук. И ако се появи този зелен волюм, наистина вече има шанс да сме в бул тренд след това. Минавам на daily графиката. Ще махна тази линия и ще добавя 200 дневната. И тук отново ще дам дългосрочно да се види. Тук сме пробили вече и 200-дневната. Като дори вчерашния кендал затвори над нея и днешния отвори отново над нея. Ето преди какво се е случило, пак съвпада с момента, когато пробиваме този диагонал, пробиваме и 200-дневната, после обаче падаме под нея. 50-100-дневната не успяват да минат над, над нея, а минават от втория път. И тук е вече Годан вече Кроса, момента в който идва и зеления волюм и е почти сигурно вече, че тренда е сменен нагоре. Също така и 200-дневната се насочва нагоре и вече сочи нагоре. Не е да сочи надолу или да е хоризонтална. Тук все още трябва да задържим отгоре. Може пак да слезем под нея, пак да се върнем и тогава вече можем да говорим, че сме обърнали тренда, когато и 200-дневната обърне посоката си и сочи нагоре. RSI на еднодневната графика е на 88, на много високо ниво, т.е. сме много наценени в момента. Последният път, когато сме били на такова ниво е било на пика на предния Булпазар. Другият индикатор, който следим е NVT, който още е вчера светна червено и исторически, пак и друг път сме гледали, че всеки път, когато светне червено, е много добър момент за продажба. Пазара е наценен. И, както няколко пъти казах вече от тук нататък, въпросът е при следваща корекция, няма как да няма корекция скоро, защото сме толкова наценени. При следваща корекция, за мен е въпросът, е, дали тези тук ще издържат при всички положения, според мен, поне 4200 трябва да тестваме, защото това беше голямото ниво на, на резистанс и след като го преминахме нагоре, то вече става сапорт. И би трябвало при всички положения поне 4200 минимум да се тества. Доста вероятно и още по-надолу. И от там нататък вече ще видим, зависимост от това как реагира цената, зависимост от това по какъв начин слезне до там, дали ще е рязко с много волюм или ще слиза по-бавно, за да се изморят пак продавачите и да, да дойдат на ново купувачите. Зависимост от всичко това, ще направим извод дали тренда е обърнат, или просто сме в гигантски бултрап, както казах. Пишете долу в коментарите вие какво мислите, купувате ли, продавате ли в момента, каква е стратегията, и там може да продължи дискусията. Чао от мен за днес и успешен ден на търгуване!